mentira. Será tu activa una pret, 2 segundos. Y checkimo. Doble semi. Check it out, the camera switch to minha bateria. Sicuramente mais para ver essa estrangeira. Daimo. Yes, ascolti angiski. Dobre. We are here again. Now it's much more light from the outside coming into the room because it's not so late. And I'm not going to tell the exact date and time when this is recorded. I just call this video series to be Internet Archive Video, part 1, 2, 3, 4, etc. So this is very interesting place. Good find, good discovery. И кое это? Не, като на врата само затворена. Защото мама панди удар. От дух? Да, от духа, да. Панди или чест удар ти Димитреско, че това ключо Или чуене тук? Не, тук не. And I have to settle in these parts because I feel like going back in time a couple of 100 years somewhere in the frontier of the United States. You know, in the Wild West times, cowboy times, because there are horses all over the places and this prairie-like scenery and landscape, and also, you know, this is like discovering new land. I could never have believed when I was living in the city of Sofia, Bulgaria, that in Nesebar city it is much better than in Sofia. This is a good place. So I have to have some program because otherwise, I mean, I have told many people, they have asked me that what's wrong with living in complete solitude. And I have told them to try it out yourselves. Try it out to live in complete isolation and solitary confinement 24/7. And they have replied to me that okay, that they could never actually have such a life, and neither could I, because it's not good for the human mind to remain alone and only on the internet, you know, without humans around to keep company. So I also cannot tolerate the pressure of such a lifestyle, so that's why I have settled in these parts, because it's much better life here. So I hope everything goes alright. At least this is much more tranquil area compared to Sofia, which is the capital city of Bulgaria, but city of Nesebar is like the tourist resort. So I recommend to everybody who have these same kind of problems that they have to stay in solitary confinement of their own homes in any part of the world. They just would travel to other countries to find out different kind of life, because that is the only solution for the psychological problems, which also might cause physical problems as well. So there's nothing wrong with this. On the contrary, when people choose, I mean, there are many countries to pick up. Just choose any country you seem fit, and then you are able to check out what's going on. I have traveled
in 24 countries during my entire life since I was a small kid. So I couldn't stay very long in Southeast Asia because it's much more expensive. Димитар, носил кунит. Жёт майка галицкий ключ. Да? Жо галицкий ключ. Только туда вода на нашите куни. Feel free to travel around, but in order to get any state pension from Finland, if you have only pension from the state, then you are allowed to stay only within the borders of European Union. If you are going to receive that pension further, because otherwise if you settle down somewhere else, outside of European Union, the state of Finland will not pay the pension anymore. But Bulgaria belongs to the European Union, and that's why pension can be paid. There are many foreign Finns actually living in Spain especially. Southern Europe has mild climate, so it's a good choice for Scandinavians especially. And many doctors also recommend that the change of climate would do good. Change of climate would do good. So why not pick up some Southern European country and settle over here? I have lived in Bulgaria for the total of almost 7 years by now. So I cannot complain, except what happened in the city of Sofia, but I'm not going to talk about it now. I really appreciate this Black Sea coast area because it's, something very old. This area used to belong to the great ancient Roman, great ancient Roman Empire. There are still some ruins in that, Starigra it is called, old town. From the time 2,000 years ago. So it's very interesting. Great Roman Empire. So I think it's the best way, like many people in Finland, they have decided to move to Spain. I think the majority of foreign Finns within Europe are living in Spain. Of course, many have emigrated from Finland to the United States, Canada, Australia. But like I said, it's a good thing to remain inside Europe so that one does not become homesick so much. I cannot feel homesick because I feel this entire Europe it has become like one huge country, especially because of the European Union. So without European Union, I'm not able to live here for so long as I have lived now. Because the same currency, Bulgaria does not have euro, but the permission to stay as a European Union citizen in another European Union country is made possible. That was not possible in the old times. Only some few days visit was possible with a visa, but now no visas are required at all. So I think this is the best way to settle using the European Union system. I'm an immigrant from Finland,
So there are many reasons why I came to Bulgaria, so I don't go into that now, but anyway, I want to emphasize the fact that this is possible nowadays. Many people don't even realize it, or they have not even thought about it. I mean, to move to another country, to another European country, if things get bad in Finland. I was studying the old chronicles of my relatives, stating that at the end of 1800s and at the beginning of 1900s, tens of my relatives emigrated from Finland to the United States, especially to the states of Ohio and Minnesota. So I have these immigrant backgrounds, which I have discovered in the chronicles of my relatives. So it's in the blood, so to speak, the desire to explore new things and yeah, there's more life here than in Finland. Finland used to be quite different before the Second World War, but then, well, I was born and I grew up in Finland, but you know, in the year 2010, it became obvious that I had to get out of there for good. Although I had traveled 23 countries before that, but I have never visited American continent. But I have been in many European countries and in Southeast Asia, and in India, Nepal, Thailand. Thailand is actually part of the Southeast Asia. But it's very far away from Europe, you know. And to stay in Thailand, it requires that one renews the visa from time to time. But in Bulgaria, you don't have to have a visa at all. Just a staying permit and a European Union ID card, which can be acquired from an immigration bureau. So I must admit that European Union system is good for this cause, that the free movement of people and things, you know, is granted. Yeah. Everything happens much slower here in Southern Europe. Bulgaria is in Southeast Europe, okay? So it's kind of a good thing for the psychological and physical well-being. You know, the slower pace which takes place in all, you know, affairs in life basically is a very good thing for the mind. No rush, no hurry, and this is something which I appreciate. Although sometimes when there is some urgent matter, it can be some kind of nuisance at times, but generally speaking, it's just okay. This is much more stress-free life over here, which means that no pressure like in Scandinavia. The pace of life is, you know, more relaxed. So one does not have to worry about a lot of things actually.
too many things to be worried about in Scandinavia. That's what I learned. But Finland used to be different. When I was a kid and a teenager, you know, Finland used to be quite a different country, but it changed. Dai mi kamera. I will now show what this boy actually drew. Yeah, this is a house. He used a lot of colors. Yeah, it's a good house. Afrikassa tuo primore iman-näköiskyttä tuo specijalno-köistä kada ima lampakore i to da като свети нощ време за кораби и кораби може кара точен без краш на камъки като Ламба? Да, ама има като къщата това нагоре, много нагоре и там горе още има това лампа. Стъпала? Да. Стъпала да излизаш нагоре и стъпаш лампа. Да, за кораби кой кара при морето. Шеф? Шеф? Да. Не, шеф? Не е капитан. Ми да, като капитан, ама като шеф. То как си с шеф? Шеф, да. Добре. Alright. Yeah, I'm looking forward if I can settle here, but it takes time to consider things first so that we are not rushing things. And he made a blue roof to that lighthouse. Lighthouse it is called in English. I was trying to figure out what it is called in Bulgarian language, you know, lighthouse, which shows light for the boats and the ships to sail on the sea during the dark, so that the boats and ships won't crash into the rocks, so that navigation is able to perform properly by the help of a lighthouse. So many times this boy draws a lighthouse. Има се продава като това шефти при острови. Може като купи ефтино и може има живе там. Като кой не повече работи. Като стар. Ама кой? Като при мои рачно в Финландия. Има един град, малък град. Да, град. Къде има още живее до 1975. Да. Обаче повече това фабрик отива нещо панкрупция или така и повече никой няма работа. Само това фабрик дава работа за всички хора и после всички хора хайде от това град. Има само къщи, блоки, магазини, обаче нищо няма вече. Нищо хора, нищо. Така. Да, разбрах. Да. И от това може купи ефтино, ако иска. Да. Може има цялата малък град. Само двамата. Може. Като аз има живее двамата при него, при цялата град. Може ходи разходка при улица, няма никой там. Няма никой, ви храна откъде вземате? Там няма... Караме на друг град и на супермаркет. Ти пащаш като такси, отивате в купувате и ти връщаш се там. Да, разбрах. Да. Може, когато той става голям, може. Да. Обаче това е много скъпо, пак. Да. Къщи е стара, обаче това е пари. Това е много по-малко пари, защото няма хора там. Така. Разбираш? Да. Това няма хора, това не е голям град. По принцип, Финландия има само това, как се казва, Jussari. Jussarö има като две име за това град, къде няма хора. Обаче много други расови има много.
Grad tam kada njama nisto hora. Da, Sako tu da. hora hajde. Njama rabota nema pari. Da, I ama vineki osti ima šiški köšti. njima köšti mnogo. Da. I može otiva samo zemlji nekoj köšta i ima živeta. Разбира. Това интересувам идея, защото ако иска спокойност, Отилич. не, искам спокойност от всичките. Да, никой да не гледа. Да. Разбира. И може бита кой приятели иска там. Да. Това е като малък държава. Да. Шефска държава. Ти ставаш шеф там. Като няма никой, ти си шеф. Нали? Да, това е като утопия, фантазия. Да. Ти ставаш като Васко, като баща. Те имало твой син. Не е така. Ами как? Като двама мъжи. Мъжи. Така. Като двама мъжи стават. Да. Нали? Като Да. стар история има шеф и шефка за държава. Да, Има специална шапка. Като всички хора. Като, така. Да, разбрах. Като Като имат граждански бряг, като живеят всички хора. Да, като сега имаме президент, обаче това е само нещо време, нещо години, има лимит. Да, разбрах, да. Обаче старо време има това цялата живот. Да. Има специална шапка, къде има диаманти и злато там. Да, разбрах, да. И има специално колан палата за това. Да. Шеф и шефка. Може? Това е като... Аз много обичам стар филми и книги, история от това старо време. Защото ти знаеш какво Европа има сега. Европа има сега долу коре 30 държави. Да. Обаче старо време има може би 300-400. Като малаки. Един град е цялата държава. Да. И това град държави е като дупки при карта. Да. И всеки град държава е като има шеф и шефка. Да. И сега има голям стената при това град, има бодигарди, някой иска идва, има бодигарди говори стой, какво искате, как се гасвате, има специално голям врата, като отвори, хора кара при конето, няма колилони. Стой! Да. Виж, Аре, аз как рисувам, виж тука. А това е твой? Да. Хубаво, красиво. Again, his drawing is here. The boy drew this picture. He likes these lighthouse type of buildings. There is a flower. Here, flower. This is maybe a flag, I don't know. Yeah, he's like Vincent van Gogh. Один артист, как сега са Vincent van Gogh от Ташава, Холандия. Той прави точно като той прави. Нали? Да. Ако има точно картин като това от Vincent van Gogh, ти знаеш, може отива на специален антик магазин. Или как сега са това. Има голям сала, там има много хора и има шеф, кой има като това чупа. Тихо, кой дава от това снимка 1000 евро, от стартира 1000 там, добре, кой дава 2000, ти даваш. Има специална дума, аз не помня сега, на български език. Обаче това е момиче прави, нали? Не ти. Да. Another person. Аз той прави. Добре. Как сега са това? Аукция. Като има нещо се продава. Да. И първи път, добре, 5000 евро, първи път за тебе, втори път има още 6000 евро. Аз има, добре, 6000, кой дава 7000 евро, първи път, втори път, трети път, продава.
pri 7.000 euro za някой. Това е като колан, като празник. Знам. Ти знаеш. Богат хора идва, кой има много пари. Може купи, много пъти продава нещо при милион евро. Нещо Като на търг. Търг. И 1200, 300, 500 продаден за 350. Той познае мама. Добре. Търг. Как се казва? Auction. I was talking about auction. I was trying to figure out what was the Bulgarian word for that, but I forgot, and this boy actually knew. The word is Turk for the auction. Rich people get together in a big hall and they bid. I mean, some products are sold for the highest bidder, like paintings and objects of items of antiquity. Many times those items are being sold with millions of euros. So I was telling that his drawings look like that of Vincent van Gogh from Netherlands, and if we had a real drawing or painting from Vincent van Gogh, we could sell that painting for the highest bidder, starting from a few, like 5 million euros and upwards, so that we could become rich if we had some original painting of some famous old painter. But this is just a fantasy. We don't have any paintings of those artists. Okei, se nyt tuo. Monopoly пак пацтоци. Това. Да. Това е като билет. Аз знам. Това е монополи. Монополи пари. Не знам. Икра как се казва монополи, знаеш? Това е фалшиво пари. Да, фалшиво, да. Обаче може мисли. Ние можем прави наш пари, ако имаме черта крача. Да. Правиме колко пари искаме да... Да, като фигура. Да, 20 милиона Да. имаме, като парноти, како искаме. Да. Моля? Не, играем такива. Аз знам, обаче това е моя фантазия, като ако имаме черта крача, Да. с нашата шала. Може, ние можем да правим како пари при... Аре, аз правя той. Добре, хубаво. We don't falsify money, we just talk about the monopoly game currency. We don't make any forgeries like that. We are not criminals. Askori ние не бандити, ние не правиме нищо фалшив пари. Да. Себа няма бандити. Няма бандити, нали? Не, няма. Добре, хубаво. Ама крадец има? Не, градец няма бандити. Добре. Като, дай ми пари, що пия. София има. София има. Да. То там много бандити, много. Да, аз не обичам София. То. Аз има живея там, ти знаеш. От година 2010 до 2013. Арин година 9 месеца съм там. Като сам. Да. Първи път аз съм 5 месец при хотел. Аз не знам какво аз правя. Аз идвам на България, аз като първи път в моят живот. Аз не знам какво е България. Ти не знаеш България, да? Да, аз само идвам. Октомври 2010 година, като при самолет. От Финландия. Ти знаеш колко? Да, аз знам. Да.
Аз прави малко напред. Аз говори това тема. 2100 kilometriä pri Samulle. Siis näis kohu kilometri aku kara kola. 3300 kilometriä. Oot moi grad Jyväskylä, Finlandia, nannesumana. As proverkkaut internet. I ma kalkulaattorissa tuo distanssia. Siis näis tuo aika tuu. As se mit vee Samulle. Pervypat oot Finlandiana Hungaria. Oot Hungariana Bulgaria. I tuo tuolissa mulle teka tuu noko starmu eli propelli. Da. I asituna Sofia as misin as glede segare as pätmeisesti pri hotell pervypat. As törsi priateli juttu. Aha. Oot Sofia. Obat se biauhoorene iskan istu pian. Samo haide mahdi. Bege, kakko iskas. Aha. Biega. I poslije na Amerika tu Roma hora. Obače tu Roma hora iska mnogo pari od mene za hašiš narkotik. Aha. Da. A poslije mahni tu hora. Da. Obače kako... A sam samo pri Sofija razprijel. I... Znajs, januari 2014 godina, as idvam na Burgas. Ja sam tam один месец. Da. После аз отивам на Поморje, аз съм там 2-3 седмици. От Поморje аз намерих това стажна брат. Da. Ама тук хубаво, нали? Да. И стажна брат говори, негова сестра има стая тук. Какво е това? Не, това като вода вънка. Добре. И аз намерих това стачна и това стая. Февруари 2014. Като преди 3,5 години. Аз съм 3,5 години. Ти си тук от 2014. Да. 3,5 години. 3 години и половина. Да. И това е много по-добре место от София. София е рискува. Там има само разходка и бандити. Да. Да, всичко за пари гледат. Да. Окей. Това е твой портфолио? Не, Там има пари вътре, виж. не, няма. Не. А това виж. Да, ти прави така. Аха. Еми това е като евро. Да, като евро. Виж тук още. Защо? These are only some Виж coupons. тук. Още. Ама това е много малък. Да. Ама това е като истински. Да, това като истински, ама... Ако Като бях- 5 евро, обаче this is not real money, this is falsified money. Да, фалшификат. Ние можем даваме тези пари за наша държава. Не. Като... Here are all over, you know, red words telling. Обаче това е като има това е 5 евро. Ако купи от негъде магазин при това, дава верно пари, 10 евро и дава това. Не. Това, да, тук пише. Аз разбирам английски. Това не е паряри. Тук пише. Това е лъжовно. Тук пише, exchange 10 euro cash with this coupon and you will receive playing chips. Може се ми само нещо игра. Това като деца да играят. Добре. Да. Вау. Ако аз има това, това е като 10 левари. 5 евро е 10 левари. 30, 40, Всеки път. 100, 200, 300. 300, 400. Това е може би 700 лева. Да. Айде за теб. О,
Ако имаш много пари, така ще му дадеш, че нали? Не. Искаш ли? Да. Директно на ръка като? Да. Един път 700 лева. Да. Обаче ако аз няма екстра пари, какво аз прави? Няма пари купи. Не, ако имаш много. Ако аз има екстра. Да. Ако имаш много пари, ти колко даваш мене пари? Не знам колко искаш. Обаче Димка иска. Много. После идва Иличу. Кой иска? Всички аред, дай пари. Да. Всички дай пари, тебе става само 1000 и за мене няма пари. Не, аз давам първи път с тебе. Две. Първи път давам с тебе и като така аз му мисли, ако аз имам това. Обаче къде ти пази това пари, ако аз давам? Колко? Аз давам половин пари мой майка. Ага. После дам мой батко, после дам мой леле и няма. И ти няма Ари суди да купи Арин шоколад. Да. Защо ти не Аз прави първо. скапа? Приключи. Тури твой пари вътре там и ти имаш като запази. Всеки ден може да купиш шоколад едно по едно. Знам. Аре, той откъде да взема тия пари да трупа? Той няма откъде да ги вземи. Пари. Да. Не, обаче аз мога да давам. От себе си. Ами дай. Ако даваш, той и събира пари. Какво той прави, ако аз давам от себе си? Ако ти даваш пари за него, той купи шоколад, вафла, като бисквиди, като дрехи, като Да. каквото иска той. Ти разбираш. Да, бе. Да. Аз първо купувам като твоя чанта, моя става твоя чанта, става моя. Аз купувам тебе, твоя чанта става моя. Той иска да каже на тебе, потатима, иска да каже на тебе, че ти ако даваш на неговата ръка пари, той ще се вземе чанта и парите вътре всичко. А, Той иска да каже, че ще пази парите. добре, ама това е не хубаво место за много пари. По-добре купи скапа, като сейф. Като сейф, това е много скъпари. Не, аз купи 130. Добре, той откъде взема те 130? Ако аз имам много пари, аз мога купи от Бургас при такси. Това е много скъпо. Да, аз знам. Когато той може да носи в чанта, разбираш? Обаче шанта не е сигурен. Ама защо при мене няма кой да бара? Не, ако той иска като Ама той шанта при него тук, като аз има, и отива сегаре. Ама аз ако има чанта, той ако има пари вътре, аз крия негови пари. Ти разбираш? Аз не харча негови пари. Да. Той когато иска, отвори чанта, взема каквото иска. Аз неговите пари на мен не ми трябват. Чакай, дай камера, аз говоря още. Аз има много други видеа, ставил съм само под мой фейс, аз говори приводи. Сега това отива на 5 секундос. Неми. Добре. Аре, това е като много хубаво. Да. Сега. Спокойно, Васко. Спокойно. Добре. И прави това петна ключи. Добре. Момент. Ето. Ай. Спокойно. Спокойно. Искаш прави нещо? Добре, тук е лево. Така. И това е човек. Това е аз. И после ти. Това не цапне много пъти.
Тук. Е, това ме тук, аз съм тук, ти си тук. Тук е сега това ивица. Ние имаме живее тук, това метар. Нещо като, как си това, смок, отфурна. Отива горе. Нещо сладко. О, стаде пачки вока има. Сега? Ама, шо става? Ма бутли чахке сизло хаби, доле ти паша стили, мем керек скоро хаби. Ха, мека кам ляма инги бутли. Сега ти може и то тук и прави, като ти може да си ми това стола тук. Ма това е като много хубаво става тук. Това е много хубаво. Окей, хубаво. Това като цяло изкарам. Да. Всичко. Да. Може. Какво искаш? Ще. А? Нещо. Както има там? Всичко добре. Всичко добре. Виж. И? Така. Колам картина отива тук, виж. Тук има много като флора, как си да блум, флора, като роза. От семията можеш да си ми, как си да картофи, стига. Добре. Картофи, всички други животни има как искаш куче, искаш кот. Добре, аз прави. Кот дава яйца, нали? Да. Да. Муке. Искаш му, добре, падне му. Тук е му. Това да е къде. Му. Виж. Му и кот. Други. Пати. Какво е пати? Куче. А кето жукело. Като куче, да. Куче. Пух. Бу. Добре, имаме куче. Чакай малко. Искаш това ужи отива горе или долу? До. Долу. Така. Така. Аре, Да. Хубаво, нали? можеш да правиш прасе. Добре. Прави. Обаче това има живе без умира, защото не прави като и ям, не. Пише. Ние градец правим ням. Добре. Аз Арин коледа, аз видели от мой гараж малък сназия при други гараж. Хора има голям фигура за това. И прави при много силно гури, като вали. Като барбекю. Да. Обаче това месо не иска отива като от силно. Като ям. И това хора чета не като защо не може като при нощ нищо като да ни вали порция. Да. Това хора като луд и после махне всичко. Аре, Обаче ти идеш ли мисъл? не, защото ако яме месо, някой друг човек прави това животно. И после барбекю, и после много солт, и пепер, и чили пепер, като и... това прави болен. Болен. Да, не хубаво така. Не, градец много ям мисъл. Аз знам. Много хора всегаде. Да, всички. Обаче аз... Не, много идем мисъл ям. Като Обаче аз мога ми ям яйца
nice. Добре. Обаче без убива това. И това кот мъж прави като кокеко. Това е като мъж. Да, мъж кот. Да. Кокеко. Като... Мъж. Да. А башна скетер. Баш. Това е това. Тук. Като той ям-ям. Като ям-ям. Той може ям всичко. Да, в хляб, картофи, всичко яш. Всичко, да. Може ям-ям и тебе. Да, има това по-силно при натура. Без никой човек. Лето първо према салай хаса мало права. Има. Мамо! Хей, спокойно. Вие. Пачутка, найди. Спокойно, ти си спокойно, нали? Да. Ти? Спокойно. Сега правим. Да. Ти знаеш какво аз говорих сега? Ако аз идвам живее тук. Аз плащам найем, така и Като е така, ние лягаме. Ние планаме тук. Да. Сигурен. Да, аз мога оставя него, да. Може, да. Да. Добре. Мерси. Аз говоря, мой майка, искам тук. И... Ти отиваш гледа твой майка 25 нали? Да. Вторник. Да. Обаче аз мога има екстра пари, вземи тебе пак тук, ако искаш и ако твой майка пушка, само 7 август. Ти си там долу поре 12 ден. Няма проблем, нали? Добре. Аз говоря, мой майка, оставам тук. Добре. Сега, виж. Какво аз? Да, това е... Не знам български име за това. Прасе. Прасе. Да. Добре, прасе. И други? Кон. Искаш кон? Да. Тук е кон. Това е само. Добре. Малък кон. Да. Ние имаме като това къща, животни, като кон, куче, кот и му. Какво други искаш? Искам там... Какво е това? Пи. Мутари. А? Мутари. Какво е Това като котка за яйца. Той нали прави котка за яйца? Да. Мяу. Да. Не, мяу, това е мяу. Не. Мяу. Това е като... Кот, ама мъж. Да, като мъж, да. Кот е ко. Кукуриго. Кукуриго. Да. И това той има други, като тук горе. Като... Да. И там назад има други, като по-силно това. Така. Имаме нови животни. Имаме шишко. Да. Други не може мисли, нали? Или още не. Котка няма. Искаш котка. Не. Не обича. Котка не обича. Алергичен. Имат, нали? Каква реакция ти имаш, като чих? Да. Нали? Алергичен съм към кот. Добре. Твой дом няма, нали? И котки е не много интересувано от хора. Ако даваш, ама ям и котка хайде. Без погутария. Нали? Без Да. погутария. Да. Като само сам. Добре.
сега. Други иска справиме нещо в магазин. Продаваме хляб и шишка. Хляб, шишка. Да. Искам. Наш магазин. Тук. Нали? Да. Тук пише магазин. А тук може купи наш хляб и яйца и мляко. Вау. Да. Настя, яйца като шишка. Като мисъл. Не е месо. При наш дом ние не имаме месо. Ама ако ти искаш да имаме месо тук, няма проблем за мене. Защото това е не още наш двамата къща. Обаче когато ти си по-стар. Виж мене, аз не имаме месо 40 и 3 години. 40 и нещо години. Аз съм без месо и риба и аз съм не мъртъв. Може има живе без месо и риба. Може да. Да. Аз съм... Ей, рибата е много вкусна. М? Риба много вкусна. Като сладко. Да. Да, като сладко. Обаче това е пак животно. Мисли, колам риба при море, като някой човек като ям, цени, той риба не може има живее без Вода. Да. И аз помним, когато аз съм малък, аз помним това, всеки риба при кораб, фигура отива. Не може да се ми дух от вода. Да. Като шишка. Ей, дай ми виж, ти имаш пари, нали? 5 плюс 10, 15 плюс 5, 20 евро, 40 лева има сега. Хей, аз сега говоря нещо. Тери бирмана. Дига. Как го правя? Нищо. Нищо. Дай ми виж това. Това е нещо от игра, нали? Да. Може да ми е екстра игра. Да. Добре, аз дай виж нещо. Ако аз има екстра пари и ти си по-стар, ти искаш да отива купи нещо в магазин, аз без проблем давам така, от сърце. Купи какво искаш, спира. Разбира. Обаче сега това всички пари, аз няма други пари, цялата планета. Аз могам давам, Георги говори, никога дава Ари судинга за него, обаче ако давам Ари лев. Обаче не. Като мислим за нас, като сега обаче не. По-добре не. Ама какво аз ти мога да разбирам? Ако той иска 1-2 лев сега на ръка. Аз помня, днеска аз купи, нали, за наш шиш голям кутия вафли. Това червена кутия. Да. Там има колко вафли? Много 10. Големи вафли. 29. Да. И аз купи какво екстра. Аз купи Кока-кола и торта паста. Да, пия. Като не е голям, обаче това по... Не трябва да пием, но съм само тахте. Защото аз идвам тук и аз съм гладен. Да. И аз нямам, и аз ставам за Иличу сестра Радка и за него. И още купувам кашкавало. Обаче той отива, може би, на свой баща, той тури вътре студена скарба. Да. Се пази. Това е от мое сърце. Нищо минус от... Да. Разбирам. Да. Защото той говори, той е гладен и аз веднага купи. Да. Няма проблем. Добре. Аз съм човек, който не мисли пари, ако некой е гладен. Да.
Така е. Аз съм не като други хора. Някой пита пари за храна, нищо не давам. Аз арим пак видели при арим ресторант при това други държава преди много години. Да. Има богат жени, като 400 кило жени, кой като има при портфолио. Да, като голяма жена тя. Да, има сега диаманти, Да. туки. Отвори портфолио, там има може би 2-3 хиляда евро. Аз видели. Да. Макдоналдс. Там идва нещо момчето, като беден момчето. И Да. пита пари, арим като евро. Или така. За храна. И това жени само по-ресивно. И махне ги от тук. Ние беден хора, ние нямаме нищо с други хора. Да. Дрехи 10 хиляда лева дрехи, обувки, шишко, диаманти, жажолник. Тя като богата прави, че не е богата. Така. Да. И аз давам нещо стотинки, нещо лева, е като евро за това беден хора и това жени като това не може така. Защо давате пари за това беден хора? Ами това е беден, няма какво да иде. Така. Да. И аз не мога да разбирам богат хора, кой като Да. аз имам 10 милион евро, обаче не мога да давам ади стотинка за никой. Всички за мене. Има такива. Има Мерседес Бенц. Да, това хора, аз нещо помня, отива на скапо кола после да се казва. BMW. Ние беден хора. Да. Ние много бедени, имаме само BMW, само 3 BMW. Не може да дава нищо. Те като прави, че нямат пари. Да. Пък имат много пари. Да. Какво ти прави сега при това? Дай ми виж това хубаво мериш. Кърпи с мангела. Какво е? Това е за това, нали това? Като за той. Хубаво. Това е хубаво, да. Правиш тъй. Твои ръце. Обаче това, ари седмици това аромат има. Нали? Това е хубаво за топло време. Това е много студено. Да. Виж, шишко. Да. Като за тъй. Това е хубаво. Да. И гръбничко бой ляха като с пакет. Колко лева ари пакет? 3 или 4. Това е само малък бей. Да, като за беби, ама това става за големи хора. Така. За бейби. Да. Бейби. Как ще казвам бейби на български? Бейби е английски. Дете. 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 Обаче ако е много малък, Ако е, да, няма значение. няма си че. Няма значение. Голям, малък като дете. Да. Като за мен личо сестра. Да. За шишко. Да. Хубаво мериш. Да. Знаеш, има това специал аерозол са Да. тая. Дезорант. Да, това си само за тая, не за фигура. Да, знам. Това е като бания. Да. Може прави бания без душ. Да, без душа. Само при това. Да. Виж, и коса. Да. После му фигура мериш това ари седмица. Нали? Аре. А? Жата дикия чай пердал. Какво прави? Жата дикия чай пердал, само дик иризи. Какво прави спики? Не, той искам види кой има вънка, защото моя отиде нагоре. Той имаше това питенце. Да. Има клас от него друг човек. Не, няма никой. Защото като други врата отворено, разбираш. И той само, като, само да гледа кой има вънка. Да.
Като пазя да не влезе някой. Фърли долу. Долу. Да. Тук. Да. Какво правиш? Нищо. Къде си, бе? Те Димитрийски сте. Това. Твой клас, като аз има шок. Аз има страх, той клас, като някой прави театър, като Где така? Сърти Керлаво. Знаеш ли? Добре си. И Ти не казва пак. искаш. Как си казва български дума парни, ако има къща и животни и така. Парни. Като какво? Като ранч. Фарм. Ранчо. Като има къща и много животни. Ранчо. Двор. Като двор. Двор. Да, като двор. Добре. Ние тук къща. А ти знаеш, аз има живея при Финландия при къщи. Един стая като тебе ти това, кола, за най. Няма никой горе, долу, дясно, дяво, напред, назад Да. или долу. Обаче, и аз има при София, пак един къща, обаче повече няма. Мой права отива люд при блок. Да. Сега има като хора, кой като бум, като Бандити. да, като прави краш, нещо като силно маса, прави като тури много силно нещо, тежко маса или стола, без нищо, бум, краш. Да. Като замълчава. Да. Това не е нищо нормално в живота. Да. Като пум, или не ремонт. Да. Само като истинара. Как обичаш, още не остави, нали? Пак правиме нещо. Да. Като война. А. Бомби. И аз кой се стажена, не може говори ложе за това хора. Това хора прави како иска, обаче ти не може говори думи от това. Да. Има такива. Ти си всеки ден от 8 до 6, нали? Да. При Слънцевяк. Не? Къде? Тук. Не се бъде. При това море. Да, към море, да. Да. Хотел. Да. Ти си много като финиш енергия от работа, нали? Да. Обаче шеф сигурен плаща хубаво. От колан време работа. Това не е като голям работа, това към 10 часа работа имам. Обаче ако в Финландия някой шеф вземи работник, прави 10 часа. Той е плаща много пари за него. Ама тук не дават, ави. Не да. Тук не дават пари точно. Това е като много малко пари дават. Не е хубаво. Да. Обаче има закон за това. Има закон, ама като шеф са ти, каквото дават. Шеф е закон. Да, като шефи са ти. Ложе. Да. В Финландия работник може официално бита точно минимум пари, минимални. Ако шеф не дава, той отива на дело и хайде. Като правят дело за него. Да. За шеф. Том не дава пари. Да. Да, разбирам. Ама тук не. Тук не е така. Аз давам помощ ако мога. Това е не като аз не искам. Аз съм не като това богат хора. Да. Кой като богат хора, кой като
Imam 10 милиона евро при банка сметка. Обаче ти би аз Ари студика, не мога, ако аз давам, аз много берем повече. Айде, къде мой БМВ? Kaj je to? Kaj si hojva rano pa? Hej, ако правиме това, седмица, говориме точен ден. Седми, Къде ако смолим? Kaj je tala hojva? седми е... Кой отива пласта? Кой отива при мене там? Аз нищо не разбирам от това система. Къде Аре, къде? На почтенска бюро плаща за това момче баща. Това пари, всеки седмица. Моя мъж. Аз отива при него. Да, Добре, той има лична карта, нали? да. Защото ако аз отивам, аз нищо не разбирам. Да, ти нищо не знаеш, да. Да. Оу! Лач. Тук е жаса. Работник не може нищо разбира от мои думи. И аз не от нея думи. Да. Жала най-летки пепелник с вас. Къде е пепелник? Ушивам. Ей сега. Виж костите ми. Обаче, да. Да, само ако аз идвам тук и плащам. Найм 400. Тогава ти даваш тия пари. Това време могам давам 50 всеки. Неко фамилия. Аз се разбирам, Аре, ама ти... Обаче, винаги още има българка тук. Аз може казвам, примерно, още днеска, за тая българка. Айде да те няма и това е. Може. Да? Добре. Обаче, това момент, когато аз бернали идвам тук, ти може веднага. Да. Добре, хубаво. Обаче ти като нямаш пари, аз какво да правя? Ти нямаш пари? Аз? Да. Аз има седми. Ама, Пенсия. да, когато е на седми, да. Аз има идва 1170. Да. И само пенсия не остави, аз съм и екстра пари. Добре, хубаво. И аз от това, когато плащам за тебе 400, мога плащам 50 всеки седмица за него баща. Край. Да. Краш. Краш. Край. Добре. Колко минути са сега? 29. Това е още малко, видиш. Дай ми камера. 29 и 42 секунди. Той отива всеки момент. Да, като отива всеки момент. Да. Ох.